Здравейте, приятели! Днес искам да ви кажа, че съдебната система на Република България има един общ регистър. Това е един сайт, на който всички съдилища в Република България публикуват своите съдебни решения. И ако знаете номера на делото си, можете онлайн да проверявате дали има решение по него. Предполагам, че създаването на този регистър и неговото поддържане струва доста средства и ежедневен труд на всички деловодители в страната. Но, за съжаление, не виждам каква е ползата от този централен регистър, след като гражданите дори не знаят за неговото съществуване. Не знам също така на кой му е хрумнало да го кръсти по този начин. ЦУБИПСа. Предполагам, че тази абревиатура означава централен уебсайт за нещо и може би коректно са въведени съкращенията, не знам точно какво означава, но може би сте съгласни с мен, че това име също пречи за неговото нормално ползване. Трудно за произнасяне, за запомняне, както и за ползване. Но, както и да е, да погледнем положително на нещата, този регистър съществува и аз апелирам към вас да го ползвате. Искам да споделя накратко моя опит като адвокат по отношение с взаимоотношенията ми с клиентите. Малко от тях са се интересували, например, кой е номера на тяхното дело. Ние също, адвокатите, сме хора и уверявам ви, ние понякога също губим ентусиазма си. Нашите взаимоотношения и изобщо ангажирането на адвокат не се изчерпват с това еднократно да отидете при него, да му оставите документите, които имате, да му заплатите и всичко да приключи до там. Уверявам ви, че за да се спечели едно дело, трябва активно да действат и двете страни. Както адвоката, така и клиента. Тоест, ако желаете наистина да постигнете успех, срещайте се често с него, задавайте му въпроси. Извинете, но нормално ли е аз да се явя на едно дело и след това клиентите въобще да не попитат какво е станало на него? Аз не мисля, че е нормално. Аз откъде мога да знам някои подробности, които някои проблеми са продължили с години, ескалирали, някои лични отношения, семейни и така нататък. Така че бъдете активни, знайте номерата на делата си, проверявайте в тези онлайн регистри, които съществуват и често се свързвайте с вашия адвокат. Благодаря ви.